И здравейте хора, в днешното видео ще играем Poppy Playtime. Нека да видим чаптър 1. Ако не знаете каква е историята на играта, нека да ви разкажа много набързо. Ние сме били служители на тази фабрика. Те са играчи, когато се казва Playtime Co. И един ден се връщаме и всички служители са махнали, са изчезнали. Така да даваме ни идея, че там са прави. Да скипнем интрото, защото всички ще го гледали. А сега да видим кога ще зареди играта. Така, отиваме ето тук. Не тук. Ето тук при Gift Shop. И тук не виждам нещо полезно. Мисля да видим първо вакчето. Зелено, розово, жълто, червено. Време да отидем да напишем кода. Аз като съм пиян. Така, отиваме да напишем кода. Security зелено, розово, червено. Отиваме тук, взимаме това и го пускаме. И пак това бък. И така хора, не забравяйте да се абонирате за канал и да дадете по един лайк на това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да дадете лайк, за втори път го казвам. И да хора, мисля тази игра да е разделена на поредица на Poppy Playtime. Много тихо нещо стана ли? Вие ме знаете, че аз принципно съм много тихо, но добре. И така хора, ето е ръката и бум! Вече я имаме. Имаме си ръката обратно. Да, ако питате с какви са тия дружки, има си специална игра. Взимаме ключът. И отиваме, може би, тук, електричество. И тук, както може би знаете, трябва да отидем така. Бум, бум, бум. Така хора, ако искате да разберете какво се крие за тази врата, не забравяйте да щупите лайк бутон и да се абонирате за канала. Ако стигнем 3 лайка, правим епизод 2. Айде, да много стигнем.